И здравейте в ден 10 на 10 дни 10 полезни навика. Днешният полезен навик е по-скоро за хората с офиса работа. То е именно на всеки 10-20 минути, примерно ако сте на стол и не сте се раздвижали скоро, да го направите. Станете и се раздвижете на всеки 5, 10, 20 минутки. И ето ни го обяд закуската за днес, която се е изразява в 400 грама яйца и 150 грама рибатон. Има и малко саламче и една зелена чушка. И естествено масличе. Ето ga и тренировката за днес. Фокусираме се главно върху рамото и върху трицепса. И последната серия ни е за бицепси. Тук е момента да ви кажа, че ако ви харесва това, което правя, може да го споделите и да го харесате, за да може да достигне до максимално повече хора. И ето тук сега сме готови да излизам да тичаме. Ето тук отиваме вече да тичаме. И ето ни в 8-9 часа вечерта вече сме приключили с тичането, навътре е пълен мрак. Тук се връщаме в къщи. И ето ни го и вечерята за днес, която е доматки, малко яйца и пак рибатон. Ето тук вече сме взели студен душ и това ще е краят на ден 10, от следва ден 11. Ето ни ги и скрин тайма за днес, който е 5 часа 41 минути. И ето ни ги калориите за днес, които са много малко, 1520. И крачките ни за днес, които са 13 205.